Защо напуснах България? Нека сега да ви разкажа защо. Значи, най-голямата причина е, че на мен ми харесва се една България, която е мост между изток и запада. Нали? Това ми харесва се в България, че хем имахме от изток неща, от Русия влияние, такива неща, и от запада всички добрите неща, които идват с западното влияние. Нали? Тя Русия и изтока дава един вид неща, а запада дава най-вече така приятен живот и такива неща. Това нещо на мен ми харесва се. Нали? Това на някой им харесва само изток, на някой им харесва само запад. На мен ми харесва се, че има се смес между тези неща и не бехме нито на едната страна в края, нито в другата страна. Макар че нямах да имам против, ако бехме по-към изтока. Но сега, нали, България тръгва се повече и повече към запад. Тя е най-скапаната държава в западния свят. Абсолютно, нали, от всекъде е най-скапаната западна държава. И се бъде така още много години. И аз, като мога, защо да не живея, ако се живея в супер западна страна, защо да не живея в най-хубавата, като мога? Нали, защо да живея в най-скапаната западна държава, където изцяло западно завляна, и да живея в най-скапаната? Аз мога да живея в абсолютно най-хубавата западна държава. Нали? А не е ли по-добре тогава да живея в най-хубавата западна държава, отколкото да живея в най-скапаната? Нали? Това е най-голямата ми причина, че заминавам, че съм искал. Аз всъщност това съм го планирал над година и половина, може би. Просто има се различни обстоятелства и такова. И затова чак сега напуснах. И това ми е главната причина. Нали? Има много други причини. Нали? Ставам по-възрастен и пенсията в България, тя е смесна. По-добре да си взема пенсия в Дания. Нали? Защото в най-скапаната западна страна България пенсията е за смях. Нали? По-добре да я взема от най-хубавата западна държава. Щом живея в запада. Нали? Има всичко това друго, че това не е влияло на моето. Нали? Но аз мисля, че сигурно се почват и в България да ги мобилизират, както в Украина, да ви събират по улиците в бусове, любоджетевците и тези, да ги видим колко си им харесват да воюват, да ги събират, да ги мобилизират. Да, иначе тук в Дания много хубаво, много съм доволен за сега, върнах се тук, всичко е супер мултиетнично. И тук не само от арабски страни и такива, от всички, от Италия, от Англия, от такова. Където и да върва и питам някой нещо на датски, той се ми, може би 8-10 човека съм питал до сега за нещо, нали, за път някъде, например, кой влак да взема тук или каквото и да е. Всички до един ми казаха, I'm sorry, I'm not from here, I don't speak Danish. Всички не мога да намеря нито един датчанин тук в Дания. Ще ви дам някакви също други примери, защото Дания е много по-хубава от България. В Дания не само, че лечение е безплатно, доктори безплатно, всичкото 0. Няма доплащане при доктора, няма плати за бланка, плати за преглед. Всичкото е абсолютно безплатно. Но не само, че е безплатно лекара, а освен това, ако трябва да приема скъпоструващи лекарства, те ти плащат 90... Ти имаш максимум сума, мисля, че към 100-200 лева на месец. Това е максимумата, която сам трябва да плащаш. Ако лекарството ти струва 1 милион на месец, ти трябва да плащаш, например, 100 лева на месец за това лекарство.
че не само, че лекарската помощ е безплатна, те ти плащат и лекарствата, ако са скъпи. И те неща, които сега ще ви нареда, нали, никоя българска партия няма такива амбиции. Аз това също осъзнах, че няма нито една българска партия, която има амбициите България да бъде каквото Дания беше преди 20 години. Нито ППДБ, нито Възраждане, нито БСП, нито Да, България, никой от тях нямат тези амбиции да бъдат. Те имат по път на тях, нали? Имат медицинската безплатна, лекарствата, те безплатни. Те имат малко от амбициите. В Дания, нали, всичко учене е безплатно. Не плащаш да учиш. Може да станеш доктор, може да станеш всичко. Струва 0 крони. Струва 0. Не само учението е безплатно, а и учебниците са безплатни за високите образования. Ти не трябва нищо да плащаш. Нали? Някой го иска това в България, но то не спира там. То не е само, че учението е безплатно. Те ти плащат всеки месец, за да учиш. Ти получаваш заплата, както че ли работиш, за да учиш, за да не трябва да ходиш в Макдоналдс да работиш. Нали? И това го нямат никакви в България. Никой го няма. Искат безплатно учене, да, хубаво. Ама се ми плащате ли също? Не. Ма това го правят в Дания и това го правят преди 20 години. Преди 20 години таксата, която ти даваха, като учиш, беше много висока. Те се намалили, те намаляват всеки няколко години заради Европейския съюз, защото понеже по европейските законодателства те трябва да дават същите права на чужденците от Европа, като идват, както дават на дъчаните. И затова те са били принудени да ги намалят малко, нали, сега. Много ще получаваш пари, нали, и не е нужно да работиш, като си студент, защото те ти плащат, както че ли работиш. Искаш апартамент под наем, но ти е висок найема. Няма проблем, Дания ти плаща, всеки месец ти плаща част от твоя наем. Ако имаш наем висок, то даже не трябва да бъде висок. Ако имаш наем и имаш нисък доход, тогава Дания ти плаща част от наема. И затова, както виждате, нещата са много по-добри тук. Аз ми харесва се България да бъде, затова ми харесва се България. Че беше като мост от двете такова. Но сега все става по-западна. Те това, което правят, е много тъпо, защото България тя се бъде винаги в дъното. От другите западни държави. Няма по този модел България никога да стане от хубавите западни държави. И тя върви натам и за мен просто виждам, че то няма смисъл да стоя тук. Държавата няма да се оправи, нали, както всеки иска да се оправи. Дали си про ППДБ или про Възраждане или който и да е. Нали, всеки иска да се оправи държавата. За никой от тях няма да се оправи. Нито за прозападните, нито за произточните. Тя е една конфликтна държава. Горе-долу е възможно и да има гражданска война и такива неща. Но тя няма никога да стане хубава държава. Така, в сравнение с другите хубави държави, където се мериме. Аз не знам защо всичките любозечевци, те не заминат от България просто. Защо не заминат? Те мислят, че някой ден ще се оправи тази държава или по тяхни идеи. Тя няма да се оправи по никакви идеите. Тя винаги ще бъде една кочина и то просто няма смисъл за никой да такова. Забравих да кажа, в Дания нямаме евро и няма и да имаме евро, защото евро е валута, която прецаква държавата. И ако мислехте, че тази инфлация, която виждате сега е нещо, изчакайте да дойде еврото, се видите наймите, тройни, четворни, се плащате, то найма е по-евтин в Дания, отколко е в България в момента. Се плащате тройни, четворни найми, си взимате най-ниската заплата в Европа и си трябва да се усмихвате. Успех, успех!
на Crazy гърмя като фойерверк. Йоу, влогът му гори, няма как да е фейк. Спойлера на бед, разцепени сме като лед. Избухваме яко, няма време за ред. На улицата съм войник, Crazy капитан. Мутри гангстери, целта е да сме с план. С Crazy врага, славата ще си вземем. Като Нейтан Дрейк, всичко ще откраднем. Crazy вика, няма спирка, гърми